Уважаема госпожа министър Коларова, уважаеми господин заместник министър, професор Маринов, уважаема госпожо Петру, представител на ЮНЕСКО, Мариана Петру и наш приятел, уважаеми академици Сендов, Боянов, Кендеров, скъпи професор Вуд, професор Кнежик, драги заместник ректори професор Петър и професор Павлова на Университета по библиотека, знания и информационни технологии, уважаеми колеги и приятели. Добре дошли на конференцията на ЮНЕСКО, която е посветена на тема, която вълнува не само всички нас, които сме в залата, но и всички граждани. Добре дошли в новата сграда на Университета по библиотека, знания и информационни технологии, която, както се вижда, може да се окаже тясно за всички участници. Конференцията, както знаете, се организира от катедрата на ЮНЕСКО на Университета по библиотека, знания и информационни технологии, която е млада, създадена 2012 година, но по оценка на ЮНЕСКО се превръща в един от най-активните членове на мрежата от катедри на ЮНЕСКО не само в България, говоря за световен мащаб. Ние имаме мотивацията да съдействаме на ЮНЕСКО в реализацията на глобалните цели в един труден за организацията момент, финансов най-вече. Както знаете, нейният генерален директор на ЮНЕСКО е по произход българка госпожа Бокова. И ние много се радваме на този факт. В същото време ние съзнаваме нашата отговорност и заради това дори и имаме амбицията да станем катализатор на процеса на подобряване на качеството на образованието в нашата страна, чрез ефективно използване на съвременните информационни и комуникационни технологии. Настоящото събитие, което се превръща в традиционно, е свързано с дейността на глобалното общество от учени, експерти в образованието, преподаватели, политици и други, които са ангажирани да подпомагат ефективното използване на информационните технологии в образованието, така наречения EduSummit, чието ръководството, чието менеджмент е тук днес, пристигнал от Съединените щати от Западна Европа, специално за това събитие. Искам да кажа в тази връзка, че през март месец тази година в Дубай се състоя една конференция, организирана от ЮНЕСКО на много високо равнище, която се казва, че Global Education Forum. За съжаление, за мое искрено съжаление, България беше представена само в мое лице и разбира се, госпожа Бокова на програмата пише, че Ирина Бокова е Франция. Така че с нея спорихме, само Стоян Денчев пише България. Бяха поканени министъра на образованието на България и председателя на комисията по образование в Народното събрание, която е наш професор Добрева, но за съжаление те не присъстваха, поради факта, че тогава една партия имаше едно съвещание в Боровец. Явно това съвещание се оказа по-важно от този глобален европейски форум, където загубихме много. На този форум за първи път беше поставен въпроса за промяна на парадигмата на образованието, което в България все още някакси не се чува. Преминаване от акредитирана квалификация към сертифицирани умения. Нещо, което тук си го знаем. Това го говорят представителите на БАН и председателя на БАН, академик Воденичаров, за връщане в основите на образованието българските традиции, това, което днес се предлага да се промени в световен мащаб. От акредитирана квалификация към сертифицирани умения. Човека, който завършва висше образование, да има сертификат за това, че нещо може да прави и да отиде директно да го прави в предприятието, където бъде поканен и където се намери работа да работи. В тази връзка искам да добавя и нещо последно. Аз вчера изпратих информацията на господин Николов и на госпожа Ковачева. Имайки честта да бъда председател, да бъда член на управителния съвет на Института на ЮНЕСКО по информационни и комуникационни технологии в образованието със седалище в Москва, като нов член на този борд беше назначен от ЮНЕСКО господин Стивън Дъгън, който е главното действащо лице в Microsoft по качеството на образованието. Вчера той ми изпрати покана, че от 2 до 5 февруари в Съединените щати ще се проведе Global Educational Partners Summit. Той каза, Стояне, моля да предложи, говори с вашето министерство, да предложат хора, които да бъдат включени в поканите, които да участват в тази конференция. Лично аз мисля от моя университет 2 човека да присъстват на този форум. Въпреки че информационните технологии съдействат за глобализацията на образованието се превежда локално и е зависимо от езика, културата, традициите, икономиката и социалните условия във всяка страна и регион. Това е логиката за провеждането на подобни събития и ние искаме да предложим този модел на ЮНЕСКО и EduSummit. Подобни регионални събития може да се организират на регионален принцип и в други страни. В допълнение, ние считаме, че катедрите на ЮНЕСКО може да се превърнат в центрове на съвършенство, Center of Excellence в образованието, научните изследвания и иновациите. Така те ще спомогнат на устойчивото развитие на регионите в страната. В контекста на новите политики и стратегии на Европейската комисия, подобен модел може да съдейства за изпълнението на националната стратегия за интелигентна спецификация и ефективното използване на средствата от оперативните програми.
На тази тема е посветен моят доклад с професор Николов. Искаме да предложим този модел на вниманието на ЮНЕСКО и на отделните страни, както и на нашето Министерство на образованието. И позволете ми за първи път да изразя лично становище, независимо от факта, че Министерския съвет на България и министъра на образованието и науката се явяват в качеството на служебни министри и служебен Министерски съвет, в образованието и в науката се почувства едно успокояване, почувства се едно отношение позитивно към висшето образование. До този момент висшето образование, като че ли поради факта, че министрите всички бяха хабилитирани лица, мислиха, че така те ще управляват висшето образование. Сега ми специален заместник министър, който отговаря за висшето образование и наистина се почувства това от всички колеги, с които аз съм контактувал, а и от колегите, които работят в университета. Накрая искам да благодаря на спонсорите на конференцията, проект НЕТ на Европейската комисия, Фондация Право и Интернет, Институт по математика и информатика на Българската академия на науките. Искам да отбележа любезното съдействие на British Council и на госпожа Любов Костова и се надявам това да се превърне в дългосрочно партньорство. Отворени сме за партньорство и с много други организации, сферти в нас в чужбина. Като пожелавам успешна и плодотворна работа на конференцията, аз надявам тя да се превърне в източник на нови идеи, предложения и проекти за подобряване на качеството на образованието в страната. Това зависи от всички нас, на добър час, колеги.